И здравейте хора, ние ще отминем на играта Counter-Strike. Аз играм на Full Sector Edition и ние ще играем в един сервер, biggest сервер, защото там догнаме, да ето го, CS Digital Gaming. Версията ми е 1.6, малко кашан. И да, сега ще ме видите какъв съм мут на тази игра. Не съм играл втора година сигурно. И съм нуб, както казах. Особено съвсемка, не знам защо ме кефи. Това оръжие някак се нарадва от полицайите. Не мога да се взема с един кил, няма да се взема, гледате. Правил съм трипъл кил тук, ама... Вау, хедшот някой. И тък му сменят мапа. И 0-0 съм. И тук е с ранкове, аз съм първият ранг, още малко и дигам втори ранг. Ето както виждате тук. 183 от 200. 200, тя 200 килата един ранг да дигнете. По-същата. В този период съм дигал 6-тия ранг, ама тая не се прави всяка тая игра и той аз да го помня от 2 години още. Оф, чакай, защото си мисля, че нещо ще стане тук. Тук обичам да се крия много. Затова и така ще направя. Добре, тук няма никой. Нупсълната игра, пак се казвам, така че не дейте на това нупси и такива работи. Правилно да го казвам, нупсъм. И да, този сервер е як. Може да играете на всякаква версия, само да е 1.6. Тука ще ме килнат, ще ме килнат, ще ме килнат, ще ме килнат. Опнат съм. Добре, както и да е, трима ме спрашват и трудно ме килнаха, това беше странно. За първи път играя толкова добре на CS, дигам ги с бомба, все пак. Покана. Едно-две съм. Пак е нищо. Да. Всъщност ще правя други епизоди, не знам къде ми се качат, някакъв лоха автоматика. И да, ще има и други епизоди на TS, няма да снимам само на TS, на Лига може да снимам малко. League of Legends. И да, взех кил много яко, просто много яко ме килват с снайпер. Както и да ме пука. Железен съм, за кой не му е нали космос. Значи, може през такива дървени айтеми. Какво се отваря? Той не беше интересен. Какво се отваря сега? Не стига, че ги чупа. Там може да взема трипъл кил. И да, ще може да взема трипъл. Както виждате, ми изпуска трипъл кил. Защото съм on трипъл кил, затова. Защото съм нуб. Някой има тук. Мисля, че има някой. Ще снимам и в зомби сервера. И да. Както и да. Това ме оплаши. Значи, слагам гранада тук. Нищо това. И ще знам къде е тази мапа. Точно. Вау. Там има. Де. Както и да е, покана по шафта, да не умирам просто. Просто ще е брутално, ще да завърша. Все пак съм на голямо място. Също има някой.
Добре. Още 10 кила си дигам ранка. Не са да знам как се дигна ранка. И не знам просто. Значи, тук всеки име и пречакваме хората. Гърбим ги и му щупиха. Дейвид държи до 5 от 2, аз съм 6 от 7. Добре. Тя взема още. Тя букрици на древност. И да, слак. Букрици. Аре, и да, бе, 1, 2, 3, 4, някакъв хакер. Ей, сега ще му видя сметката на него. Сега ще го щупа. Аз не се да така. Добре, къснаха ми кил. Това не ми за един кил точно. Сега им върваме по двама и хедшот. Направи хедшот за мен. Много ми кухнах по двама пак. На тоя... Вау. Само се обръща и хед така. Тук има ли някой? О, има. Не знам и как. Това е бомба. Там няма някой. Добре, както иди. Хеш не пука да има някой. Тук има бомба и отива точно там. О, що пак точно тук? Да, на петка. Тания. Второ място, 19-8, що не? Ей, Саша му видя сметката на Танията. Когато ще иде и та... Добре, не искам да минавам през там. Таня научи кил, като пускне хак, так няма да искам кил. Като я ще пусна един джедай хак да им видя сметката от тя къде. Имам хакове, да, ама не биги. Откъде бе? Откъде бе? Вау. Сериозно е. Значи двама ги се очаквам. Значи, добре, с тяхната база няма никой, това е странно. Да, какво беше това, не е от всякъде. Да, е още 8 км. И как нямаме лази. Джей на второ място. Така са след киловете. 3 хетки по 2, това била първи път се случва. 4, 5 мултикил. Това се ръка мултикил. Това ми е най-доброто постижение. Става страшно тук. Става страшно. Страшилище и просто тук. Тук мисля, че би тяло да има някой. Вау, да ми го пуска. Rampage. Дигнах войник. Killing spree. Вау. АВП е, кой да е вземам. Я тъпи. Дигнах ранг. Никак няма да се взема АВП-то. Много съм слаб с това оръжие. Стига аз ще да го взема като нещо. Хедшот. Значи, странно е да правя толкова килове с това нещо. Един кил, това ми постижението.
Дай. Сетих се што. Ако ради тоа нешто излашаваме, ќе да скачам многу тука. Што ти значи шо добие намалено за това. Ако това към мета се увеличи на 100 точки и то много кръв. 20-30 кръв. Добре, както иде. Вау! Покажем. Като събеди 16 000 пътя какво искат АВП или нещо такова. И това стана на 300 кръв, що не. И както виждате, дигнах войник и на макс ме килват, не мога да добре. На тази игра съм много. Не знам за какво си стегах играта, като не помня. И на печка нищо не помня. Айде бе! Добре, значи имам 6 патрона, да се зарадя малко. Вау! Аз един път но направих с него рампейдж, като преди малко точно беше ли. Те сега вече ги почвам. 11 кръв. Вау. Две кръв, какво мога да направя? Нищо. Аз не на бомба. Хаос и отнад 62-35. Да, Джей. Откъде? Откъде, накъде, бро? На макс направо. И той пак. Той ама... Кога дигна рампейдж, бе? О ма гой. Кои са тия, те му проникнаха в базата. Той е шоуме. Да, гледай ги. Има някой там. И това съм аз. Който иска да влезе в моя клан, пиша съм на мазани икони. Имам много хора в него. Поне 30-40 човека има в този клан, не знам точно. В този сервер не играят, не съм ви канил още. Иначе ако се добие моя клан, ще ги щупим, защото моя клан е почти най-добрите в България. Почти най-добрият клан в България. На 6-то място бяха и не знам точно, там някъде. И ги чупа на хитки. Първата ми хитка от това. Добре, дигнах войник още 2-3 кила, нега стана 220. О, да. Значи искам да ги пречаквам нарочно. Точно това ми се дига и не искам да става така. Дигам само 25, вау. В базата, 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 базата. Поне сме направили мултики, вау. Значи, още един кил ще се направи. Спирам кръпа. Где? Вау! Даже не ме видяха кил. Ме щупиха от бой. Тук няма никой, бе. Бе. Да, аз искам един да килна тимейта за 20-30. Последен кил може да го направя.
Да, ето, къде се скрил този човек. Сега всъщност и така ще ги мина, преоставам и трипъл кил или мултикил. Да, е мултикил. Аз тъпя съм да мултикил. Аз съм някаква опнат съм да направя мултикил. Всички! Не мога да направя тъп кил. Ей, тук има някой сега. И да! Да, е то пак точно последният. Чакай. Ще набрал как... Значи, яко ще обнарам. Само аз не мога да си взема 15 кил. Тъп кил. И сега... Оставях го на едно кър. И ме го идеха. И да беше като пасивките на Counter-Strike или там... Някаква Counter-Strike, на Лига пасивките. Ще изглежда. На колко съм чув? На 5 кръв. Дайте бе, дайте. Уау. Те не е чакат. Да, не го пускаме. Чакай, защото бях забрал. Бях забрал както мой кило. Да, последен кил. Хайде още един шот. Ако и толкова чудно, не благодаря. Добре. И благодаря, че не гледахте, дами и господа. Аз бях Ето Гейминг БГ и до виждане.